Бежанците у нас вече се настаняват в фургони. Първият приемателен център от този тип заработи в Харманли. Там вече са настанени 54 души, предимно сирийски граждани. Новият временен център бе открит по спешност тази нощ, тъй като капацитетът за настаняване в домовете на Агенцията за бежанците и МВР е надхвърлен с над 400 места. Бившите казарми в Харманли вече са убежище за бежанци. Временният център е от затворен тип. Тук ще има бежанци до момента, в който ще можем да ги регистрираме и да им даваме съответните документи по най-бърз начин. Към момента имат и вода, и ток, но тока е на генератори. Условията вътре наистина са много добри. Дали това е така, не успяхме да се уверим, защото медиите не бяха допуснати до фургоните с бежанци. Съгласно закона за убежищата и бежанците, никой няма право да бъде допуснат там, където те живеят. Центъра все още нямало и преводач от арабски. От МВР увериха, че жителите на Харманли, а и на всички места в страната, където има центрове за бежанци, няма от какво да се притесняват. И на Враждебна, и на Овча купел, и на Военна рампа в град София. В момента имаме засилено полицейско присъствие. Вече има и следови полицейски кучета. Имаме пост на жандармерията и вътре тактически разположение имаме 2 поста. Бежанският лагер в Харманли се намира на метри от първите блокове на града. Живеещите бяха притеснени и недоволни, че властите не са ги информирали. Би било добре да знаем тези неща. Сега моето мнение е двояко ли как да се изразя, защото добре е да им се помогне на тези бежанци, но това, което става в Овча купел и така нататък е нещо страшно. Малко ме е страх. Имам се малки деца, ходят се свободно тук. Центърът за бежанци е с капацитет 450 души. Разполага с 80 фургона, във всеки има между 5 и 8 места.